удял. Просто това тук ли му е място? Не стига, че вкъщи. Ми... Погледнете какво и се тук... получава тук. Еми, поглеждаме здраво. Еми, да. А защо се получава? Защото днес ще говорим за домакините. Не сте сами, всички сме в това, нали, момичета? Да. По неволя. Казахме и изтрихме по 2-3 сълзи. Всички пеем песента. Аз сама си избрах тази съдба, вечната домакиня. Всеки ден си го пеем. Нали? Не искам да я пея никога. Има няколко абсолютно непреходни неща, момичета. Едното са песните на Васил Найденов, а другото са чините в мивката. Даже мисля, че Васил Найденов вече трябва да пее така. Всичко преминава под това небе. Чините в мивката. Не! И при вас ли е така? Да. Само ви обяснявам какво се случва в нашата къща. Я да видим. Тъкмо съм измила всичко. Подредила съм. Обръщам се и мивката пак е пълна. Казвам на децата, няма повече да ядем в чини. Всички в шепи. Мажа само сандвичи, никаква манджа. Всички си събират трохите Разбрали. В шепи. И прави ядат. При вас така ли е? Да, даже да. На терасата, ако е възможно. Дори еднократни някой път ползват. Да, ако може да ждидат и в съседите. И въпреки всичко, ядат в шепи, нищо не се ползва, ни вилица, ни лъжица. Аз се обръщам, като във филм на лъжите, мивката отново е пълна. 50 чаши, 60 чини и тиган, който никога не съм купувала. Да. Да не би от съседите ти ги пращат там да ядат, те си пращат... Да ги миеш. Посудата. Да, обаче не са използвали децата. Аз разбрах какво е. Канала връща чиниите на съседите. Точно като интернета. На нашия канал са се вързали съседите от 8-те апартамента и всъщност аз мия чиниите и посудата на целия вход. Това ще е. Без пари, нали? Без пари. И няма измъкване. Тая мъка нас чака. Но да беше само това, колко други неща. Погледнете колко е разхвърлен. Много, много. Гледай къде си чорапите. Това е абсурдно просто. Прахосмукачката. Това не е ли на Блажев? Ма той може да вкачат, мислиш, той само хвърля. Блажев, да. Гардеробната там. Ами вижте им чорапите, бе, чорапите. Не го пипам. Да. Не. Като го питам, защо си хвърляш чорапите и той вика по фъншуй, било хубаво така, нали? Да. Арт-инсталация, то било творчество, не било хвърляне. Ние не разбирам. Да. Следващото нещо, което изключително много ме дразни, е, че тази прахосмукачка вкъщи, тя непрекъснато е задръстена. Еми как да не викам на мъжа ми, че е мръсник. При тая прахосмукачка ужасно мръсна. И си също си казвам, ами че ние, ако бяхме живели в онова време, на онава приказка, сливи за смет, ами ние щяхме да сме с най-голямата борса за сливи в България. Ние непрекъснато събираме толкова много букук. И други проблеми имаме също така. Пералнята. Бездънната яма. Абсолютно бездънна. Първо, че се губят много неща в нея. А второ, мъжа ми вика, бе, влез в стаята на момчето. То по принцип там, нали, не се е влизал. Има едни 5-6 години, които ти нямаш достъп. Влизам по едно време и виждам, че има дрехи, които цели 2 години не са стигнали до пералнята. Тия дрехи вече са завъдили живот. Ау, те са и умалели, сигурно. Дънките вече сами ходят из стаята, тениските прелитат. А пък сина ми точно като браконьер и пазител на резерват за много редки видове, казва, ще те пусна в стаята и ще ти покажа моите дънки и тениски, само ако ми дадеш 20 лева и обещаеш да си траеш за това, което си видяла. Само така мога да занеса тениските и дънките. А друго, вие бутали ли сте скоро време дивана? Не. Гала едва ли? Не, сега ще ми кажеш диван, но ми хрумва. Да. Свекърва ти, която, нали, никога не е добре дошла. Така можеш да й кажеш, че маме, той само теб иска, да само ти да му влияш в стаята, никой не пуска, теб те обича най-много, за да влезе тя и да свърши всичката работа, защото внука, нали, как ще обича тази смеха? Обаче, знаеш, какво ще каже, виж как си го възпитала. Ама кажи и за дивана какво, защо да го буташ? Ами за дивана се оказва
дами и господа, че без да знаем, ние сме си направили едно бюро за забравени вещи. Под дивана ще намерите фъстъци, обелки от ябълка. Ще намерите свидетелство за сключен граждански брак. Да. Да, особено ако имате втори и трети. Виждаш ли сега онези бикини, които намери преди време и твърдеш, че не са твои? То просто може, забравени вещи да са твои, ти си забравила. Да, разбира да. Се. Аз много остро реагира. Да, трябва да ги да намираш позитивното. Кой са били? Забравила. Под дивана, дами, даже намерих и детски меч на сина ми, при положение, че той вече е почти абитурент. Една хавлия за баня и по един чифт джапанки на всеки член от семейството от Ренесанса до наши дни. Изключителна колекция вече с историческа стойност. И така са нещата. Не са никак да, приятни. Да, не са, но има и приятни, има и такива. Чакайте, да. Забравих за гардероба. Гардероба, който е тук зад най-важното. Вас. Ами гардероба, ние толкова много го пъхаме с дрехи, жените никога не ни стигат гардеробите. Искаш ли да го пробваш? Че да. Вече някои от пуловерите така да. Ги бутаме, че ето тая преграда, тя пада. Пробиваме и стената и нашите пуловери се оказват при съседите. Затова най-вероятно да. Бекините на съседката са попаднали а-ха. При теб, разбираш да. Ли? Да, сега вече и така логиката. Се умешват нещата и стават интриги. Отворете да. Гардероба на мъжа си и ще разберете, че това отдавна не е гардероб. Това е мазе. Не знам защо тия мъже превръщат гардероба си в мазе. Там ще видите кано, летните и зимните гуми също стоят там. При вас как е? Така. Вериги. Ама вижте, ние малко като хамалоги, нали, тази цялата да. Домакинска работа. Много хора наистина изпитват истинско удоволствие да се подрежда. Курни Кук сега толкова пъти сме я коментирали, че тя е маниачка на тема чистота. И дори съвсем наскоро, сега март месец, имаше едно клипче, където тя чисти се и нейната звезда на славата и звездите на нейните приятели. Звезда на славата и аз ще изчистам. Ама тя ходи по домовете на приятелите си да чисти. И тя може би затова и Моника в приятели и тя е малко луда на тази да. Тема. Но пока друга мадама, която следваме е Ева Мендес, която също с нея много се приличаме по това, че тя мие чини и подрежда вкъщи, защото така се освобождава ментално от всички проблеми и наистина като някакъв вид медитация. Обаче интересното е, че тези дами са успели да развиват и свой бранд покрит това чистенето. Едната има гъби за миене на чини, другата пък препарати, така че е бизнесно. Ще открия тениска, която няма нужда от пране. Здрава тениска. Аз да ви кажа нещо, нямам и сценарий. Исках да ви цитирам, че много хубаво нещо казва Крис Прат, който любимата му сготвила, опекла му бейгли. Той поства снимка, сега ще я видим, който нещо прилича на нещо черно в средата на чинията. Той казва ми, просто не е разбрала дали 2 минути или 2 часа трябва в микровълновата печка. Но няма значение колко пъти си паднал, както казва Роки. Важното е да се изправиш след това. Така че поздравява любимата си, казва браво скъпа, поздравявам те за усилията. Все някога ще успееш той бейгъл да прилича на бейгъл. Ма това е чудесно. Той Дарко така ме подкрепеше в начало. Знаете така ли какви палачинки правих? Ако те ударят по главата с тях, ще ти разбият. Обаче ти викаш много е хубаво, само за да ги стимулираш да правят, накрая могат да направят. Обаче има и хора, които са много добри в кухнята, като Reese Witherspoon. Тя има запазена марка, едно сирене бри, което пече. Фантастично, слави се насякъде с него, но лошо гледа. Ето сега, един път, както казва тя, няма никаква идея защо тази прословута нейна рецепта, запазена марка, защо сиренето е избухнало в фурната. Но ето и на най-добрите се случва. Че, да, тя сама така, случва себе хора. Ето това е. Това не много значи интересно. Да не опитвате. Трябва да питаме Светлето как се получава. С готвенето ще питам Светлето как се получава. Аз обаче гледам да не опитвам, просто за да не си предоставям неприятни емоции. Да, да трябва да... И просто наминавам и покрай Светлето. И после да триеш. Да. Мила да минем сега покрай нея. О, удоволствие. Ех, едва ме намихте. Нали? Много трудно. Айде, реклама обаче трябва да видим. Нас няма да ми, ако ядете вие после.